Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни и здравословни рецепти. Представям ви рецепта, която ще направим от покълнал лимец, крема сирене от кашу и по желание малко копър и ябълков оцет. Как да си покълнете лимец? Имаме статия за това в Здрав живот. Ще може да я погледнете. Току-що съм го изплакнал и слагам кълновете от лимец ето в тази купичка. Така слагам колкото за в случая за едно ядене. Крема сиренето от кашу също е една много чудесна рецепта. Публикували сме в Здрав живот. Под това видео ще има линк, за да си припомните как се прави. Добавяме 2 до 3 супени лъжици. Аз сега в случай ги загребвам с тази малка лъжичка, но горе-долу като количество за супени лъжици. И сега, разбира се, следва да разбъркаме. Ако не сложа копъра и оцета, също става много чудесна закуска. Вариант е, вместо покълнал лимец, да добавите запарен в термос лимец, също става много добре. И както може да се досетите, отново ще има линк под рецептата към видео как да си направите запарен лимец в термос. Така, ето. Вече объркахме зранцата с крема сиренето от кашу. Добавям малко ябълков оцет. Копър. И сега ще имаме една вкусна, свежа гозба от чудесни съставки. Нея може да употребяваме така като допълнение към салата, или пък тя самата един вид салата. Ето, готово. Сега, знаете, често този, който снима рецепти, има радостта, освен на аромата, да се наслади на вкуса. Много свежо и вкусно. Много добре е станало. Надявам се да ви е била интересна рецептата. Толкова интересна, че да поискате да я пробвате. Всичко най-добро и до нови срещи!